Пасаж 64. Стихове 1, 2, 3, 4. Това, което е във Вселената и на Земята, пречиства Бога от всички недостатъци. Само на Него принадлежи господството и цялата хвала е само на Него, никой друг не може да бъде хвален. И Той е този, който е най-компетентен над всичко. Той е този, който ви е формирал. Някои от вас са неверници, онези, които съзнателно отричат божествеността на Бога и факта, че Той е Господ, и някои от вас са вярващи. И Бог е този, който вижда най-добре какво правите. Бог създаде Вселената и Земята с истината и ви пропорционира. И колко превъзходни направи Той вашите форми. И само при Него е завръщането. Той знае това, което е във Вселената и на Земята, това, което вие криете, и това, което разкривате. Бог е този, който най-добре познава същността на сърцата. Пасаж 13. Стихове 2, 3, 4. Бог е този, който издигна Вселената без колони, както виждате, след това установи своето господство над най-великия трон, създаде Слънцето и Луната в такива характеристики, така че създанията да могат да се възползват. Всичките текат до края на предварително определен срок. Той урежда въпроса, обяснява подробно аета, така че да сте сигурни в деня, че ще срещнете своя Господ. И Той е този, който разпространи земята и постави в нея здраво разположени планини и реки. И Той направи две половинки от всички плодове там. Той кара нощта да покрива деня. Наистина има доказателства наклонена черта знаци в това за хора, които мислят. И Той е този, който е образувал съседни континенти, градини от лози, посеви, разцепени и неразцепени финикови палми, които се поливат с една вода. И ние предпочитаме някои от тях пред някои други в техните плодове, миризма, вкус. Наистина, в това има доказателства наклонена черта знаци за хора, които използват разума си. Пасаж 50. Стихове 5. 11. Между. По-скоро те отрекоха истината, когато тя дойде до тях, затова са в объркано състояние. И така не са ли погледнали към небето наклонена черта Вселената над тях, как сме го структурирали и украсили без никакви разломи? И ние разпръснахме земята и хвърлихме здраво стъпили планини върху нея, за да отворят очите на сърцата на всички онези, които се обръщат към Аллах и като напомняне. Накарахме да растат растения от всяка двойка, които са приятни за гледане и завладяващи, ние спуснахме благодатна вода от небето. Ние направихме да растат с него градини и зърна за реколта, големи и високи финикови дървета, чието кълнове са един върху друг, като храна за слугите. И дадохме живот на мъртва земя с него. Така е възкресението.